Какво е геноцид? Каква е разликата между геноцид, апартейд и военно престъпление? Как борави фашизма с него? Днес заедно с Стоян Ставро захождаме една от, уви, актуалните в момента медийни теми през един правен прочит и през историческия контекст на лагерите от нацистка Германия. Стоян, виждам, че си в добро настроение днеска. Мисля, че със сигурност е свързано с днескащата ни тема. А именно, днеска, тъй като си говорих с там някакви приятели, питат, какво ще правиш до вечер, искаш да излезем някъде. Викам, не, ще записаме подкаст с Стоян. Викам, супер, не, каква ще е темата днес? И аз казах, геноцид, разбира се. И съответно, нали, винаги получавам такива разговори за някои от темите, които записваме с тебе. Не знам дали при тебе работи по същия начин. Или ти нямаш приятели? Нямаш приятели. Те са... Да, да не... Няма да се случи сега, така че по-добре се уча. Ужасно, да. Да, ние естествено пак тръгваме, нали, много преповдигнато при все, че ще говорим за геноцид. А причината, нали, да заходим на тази тема е, че не знам, поне като мое впечатление, през последните години просто много често започва това да излиза като терминология. В смисъл, всичко около нас, от една точка на новини за международно положение и така нататък, има потенциала някой да каже, нали, тук се случва геноцид. Убиват ли се хора, нали, това има потенциала да е геноцид. А съответно, това според мен е относително тегава дума и зад нея има много асоциирани, първо, дефиниции, второ, нали, разговор за това какво се класифицира, нали, като геноцид. Трето, чисто от гледна точка на прочета, защо изобщо стигаме до подобни неща, нали, защо държиме, нали, да изтребваме други хора на база на конкретни принципи и съответно всички допирни точки, които са свързани с политиката покрай цялото това нещо. Нали, примери има доста, както нали, тези, които са от последните месеци покрай газа, така и през последните няколко години в Китай, в Африка, нали, конкретно в Судан и прочее. Това, което тук ни е по-скоро начинанието състояние, се опитаме да тръгнаме първо от дефиницията и да се опитаме да стигнем до някакъв, може би, качествен разговор по темата. И сега, първо ми се ще, когато говорим за някаква дума, то обикновено тя си има пък някаква много формална речникова дефиниция. И сега тук съм си избрал аз, Стояне, Мериъм-Уебстър. И в Мериъм-Уебстър буквално има едно изречение, което е The deliberate and systematic destruction of a racial, political or cultural group. Тоест, това е конкретното намерение, нали, да се изтреби систематично някаква конкретна група от хора на база на расови, политически или културни характеристики. Тоест, ти искаш да ги затриеш тия хора вследствие на някакви конкретни техни характеристики, да, които ги различаваш. Да, принадлежна група. Точно така. И сега, това някакси горе съвпада с това, което е първото нещо, което аз ще сетя, не, в момента, който някой каже геноцид. И подозирам, че може би повечето ни слушатели по същия начин ще сетят. Това най-вероятно има някакви допълнителни нюанси. В смисъл, това, което гледам си отворил, е, мисля, че... Две неща. Конвенцията за преследване и наказване на престъплението, да, геноцид от 1948 година и глава 14 престъпление против мира и човечеството от наказателния кодекс на нашата държава България. Долу-горе покриваш се двете дефиниции, но ми се струва, че наистина доста по-широко на така разгърната тази дефиниция за геноцид, като много е важно да направим една разлика между геноцид и апартейд. И аз ще си позволя да прочета първо дефиницията в конвенцията от 1948 година. Тя е по-дълга, има буквички в нея, А, Б, В, Г и Д, но ето какво означава геноцид според тая конвенция. Геноцид, след да се разбира, всяко едно от следните действия, извършени, това е много важно за целта. Каква е целта? С цел да се унищожи отчасти или изцяло една национална, етническа, расова и религиозна група като такава. И тези действия, които се изброяват конкретно, са А. Убиване на членове на групата, Б. Причиняване на сериозни телесни и душевни, забележи, повреди, това не е точно така в българско законодателство, на членовете на групата, В. Умишлено налагане на групата на условия за живот, целящи физическото и унищожаване изцяло или отчасти, ето го лагера тук, за който се говори, Г. Мерки за предотвратяване на ражданията на групата, стерилизация принудителна и така нататък. Да, насилствено предаване на деца от групата на друга група. Какво се случва с децата? Същия подход, малко по-различен като превод, може би, виждаме в член 416,
16 от наказателния ни кодекс, където е казано: който с цел да унищожи изцяло или отчасти определена национална, етническа, расова или религиозна група, а причини смърт, тежка телесна повреда или постоянно разстройство на съзнанието, въпросните душевни повреди, на лице принадлежащо към такава група, б постави групата в такива условия на живот, които водят към нейното пълно или частично физическо унищожаване, в предприеме мерки, насочени към възпрепятстване раждаемостта сред такава група, и г насилствено предава деца от една група в друга, се наказва за геноцид с лишаване от свобода от 10 до 20 години или с доживотен затвор без замяна. Това се води престъпление против човечеството. Нали? Против мира и човечеството се нарича главата, в която е позиционирана тази дефиниция. И нека да дадем още една дефиниция, която се различава в общи линии най-вече през целта си за понятието и престъплението апартейд. Това е 417 наказателния кодекс. Който с цел да бъде установено или поддържано господство или систематическо потисничество на една расова група хора, на друга расова, т.е. само расата е тук определяща група хора, а причини смърт или тежка телесна повреда на едно или повече лица от тази група хора, или налага условия на живот от естество да причинят пълно или частично физическо унищожаване на расова група хора, се наказва за апартейд с лишаване от свобода от 10 до 20 години или до животен затвор без замяна. Наказанието, виждаш, е на практика също. И след това има и други текстове, които обаче сега няма да ги възпроизвеждане всичките. Така че близки са геноцида и апартейда, макар че има разлика и във фактическия състав, т.е. това, което се извършва, изпълнителното деяние на престъплението, но това, което ги различава, е целта им. С каква цел се извършват тези действия, описани в наказателния кодекс 416 и 17. Тоест, в някакъв смисъл при апартейда по-скоро все пак е целта да остане някакво количество от тази расова група хора, така че да може да се господства над нея. Да. Това е по-скоро. Абсолютно. И то систематическо. Да. Това е нещо като аналог на робството, малко или много, докато унищожаването е на убийство. Да, установяване на доминация през някаква сила, прочее мъчение и така нататък. Да. Да. И тук в... Нали, минаме през първата дефиниция, която е за геноцида, и нали, това, което виждаме, което е като разширяване и малко, нали, показва серия места, като не мисля, че е очевидно, че е геноцид. Примерно, ако си представим, че стерилизираме една цяла раса, нали, това практически по това нещо също е геноцид. Всякъде. Дори да. Част да е, не е цяла, не е нужно да е цяла. И част от тях, или дори само по отношение на един да е тръгнало, но с тази цел, да. Да, но намерението ти е да го направиш. Мисля, ти може да го направиш на един, но намерението ти е цялата да мине по това. Виж, цел да унищожи изцяло или отчасти определена национална, етническа, расова или религиозна група. Окей. И отчасти може да е. Да. И другото е, че това може пък изцяло да не е физическо. Тоест, може да не минава през нали, убийство или стерилизация и така нататък. Може, или там прямо отвличане на деца и така нататък, даване на друга група. То може да мине и през някаква форма на физическо, на психическо насилие. Да. Най-тежкото е създаване на условия на живот. Значи това е, може би, едно от най- така перверзните форми на насилие, нали, през геноцида, защото това е, това е лагера, за който ти казах, нали, защото там нямаме директно убийство, така да скажеш. Даже имаме едно пространство, което убийството нищо не значи. Нали, условията на живот са такива, нали, наистина може да се представим веднага концлагерите, при които не съществува правилно и неправилно, не съществуват права и факти, не съществуват закон и извънзаконни действия. Всичко е извън контрола на всякаква регулация, т.е. условия на живот, които водят към нейното пълно или частично физическо унищожаване. Това може би е най- така впечатлилата Европа през миналия век, който може със сигурност да бъде обявен век на геноцида, нали, особеност на това престъпление. Нали, създаването такива специфични. Нали, наистина имало масови гробове и смърт, която е ужасна, непоносима, но и създаването на такива условия на живот, които водят до частично или пълно унищожаване на тази група от хора, нали, това е нещо, в което сме станали много, много добре специализирали се европейци в един момент от миналия век, и това ме оплашало до смърт много, много други хора, които са пък търсили начин да бъдем заедно, без да се унищожаваме взаимно. Да. И ние по това със сигурност влезваме на повече детайл, ти се подготвил, но тук ми се иска да продължим повече по тази тангент. Нали? От дефиниции през прилагане съответно на това нещо. Тоест, ние в момента имаме серия случаи, които, нали,
теоретично бих се слушали в момента. Неща, които могат да се изследват. Нали, дали ще са уйгурите в Китай, дали ще са нали, там разните зверства в Судан, дали ще в едната и в другата посока, нали, нещата, които слушат в момента в Газа, нали, дали от страна на Хамас, нали, вследствие на техния чартер, който е от там 88-ма, или от страна на Израел към палестинците, нали, като нали, техните действия в Газа в момента, нали, тяхното намерение да прочистят Газа от Хамас, нали, по техни твърдения. Тоест всичките тези неща потенциално минават през това остойностяване. И сега, как изобщо се стига примерно до отсъждане дали нещо е геноцид? Нали? В смисъл, кой минава, кой е, има ли един детектив, грубо казвам, който събира уликите на това нещо, който събира тая фактология, така че да устойности и да предостави към някакъв съдебен състав това нещо да се прецени? Да, така е, примерно, ако е в рамките на нашата държава, това е прокуратурата. Има специални правила, цял кодекс и още е наброй нормативни актове, които по някакъв начин нали, описват този доста сложен процес. Той не може някакси да бъде редуциран кой знае колко, освен до изречението, нали, че прокуратурата се занимава с това нещо и осъществява разследване оттам нататък, нали, от името на държавата повдига обвинение спрямо това, който извършва това престъпление. Проблема наистина е, когато това престъпление се е превърнало в акт на самата държава, т.е. на хората, които управляват тази държава и всъщност през нея се опитват да защитят, това е много интересно, народа си от тази група, спрямо която извършват геноцид. Тоест това е много често представен геноцид като акт на самозащита. Виждаме го и всички тези примери, които ти го даде, като нали, нещо, което се случва и в момента, тези, които могат да бъдат обвинени за това или поне да бъдат адресирани с въпроса, бе, ви това, което правите, не е ли геноцид, могат да отговорят, не, ние се самозащитаваме. Нали? Така че това е много характерно за механизма на геноцида, че народа се защитава спрямо някакъв друг народ. Оказва се, че в една, и това е много често свързано и с националната държава, национал-социализма и така нататък. Защото вижда се, че вътре в този народ има едно много фундаментално разцепване. Има една част, която трябва и която е взела властта, и ние сме от нея, нали да речем, която трябва да се защити спрямо една друга част, която е различна и която трябва да бъде елиминирана, ако не изцяло, то поне частично, за да се отслаби тази заплаха спрямо народа с главно Н, както го нарича Агамбен. Така че това е много характерно за всеки геноцид, когато той е от името на цяла държава. И тогава вече няма как прокуратурата, която е част от тази държава, да разследва нали, фюрера. И това трябва да стане с Международен съд, което е нещо много трудно, защото знаем, че международното право не разполага с онзи суверенитет, нали? Оная власт, която разполага държавата, за да съди по начина, по който го правят националните съдилища. Тоест, тук имаш някакъв наддържавен орган, който не е практически оправомощен да може да взима такива решения. Той е трибунал, да го наречем, или даже не е орган, защото не е орган на нещо, което е класическо суверенно само по себе си. Да, може да е част от някаква и е част от Организация на Обединените нации, т.е. някаква международна организация го създава и го поддържа. Някакви държави са ратифицирали, че това работи по този начин. Но ако някой не го изпълни, нали, сещаме, че това няма как да бъде изпълнено, защото държавата, която отказва да признае. Имаме такива много случаи. Нали, стотици години се говоря, бе, имало ли или нямало геноцид. И държавата, в която това се е случило, отказва да признае нещо повече. Смята, че всеки разговор в подобен смисъл е нали, обвинение срещу нея и отново акт, който може би изисква самозащита от нейна страна. Така че това е много опасно при геноцида, че той винаги е в някаква степен морално оправдан. И е също и политически разговор. Нали, очевидно, това, което ти казваше, нали, то не, тъй като няма овластен орган или там някакво нещо, което нали, съответно не може да вземе решение без оглед съгласието на тази страна и не може да се наложи към нещо. Тя е суверенна държава. Нали, примерно, ако нали, теоретично казвам, ако си представим, че нали, вследствие на разследване от Обединените нации се установява, че има геноцид в държавата Хикс, там пилам в Китай, над уйгурите и така нататък. Те могат да констатират това нещо, Китай може да каже според нас пък не е така и оттам нататък е успех. Е,
може да се проведе някакво, стига да ги допуснат, нали, все пак експерти международни, които да извършат, нали, обективно независимо проучване, да видят какви са доказателства, стига да им се даде възможност за това, нали. Това могат да го направят, съответно могат това в производство, което се осъществява в международния съд, нали, може да констатира, дори да осъди. Това би било доста сериозно обвинение, т.е. нали, акт на осъждане. Но самото изпълнение, какво означава това? Да те осъдят. Нали, това му означава, че ако попадне на държава, на която този съд има юрисдикция призната от съответния суверен, съответното лице, което е било осъдено за геноцид, то може да бъде задържано, нали, да бъде изпълнено спрямо него определено наказание по силата на, на това решение на Международния съд в Хага. Така че в този смисъл може да се проведе дори, така да се каже, насрещно спрямо тая държава, но какво означава да се осъди президента на Китай, да речем, примерно, и той като отиди на дипломатическа визита в САЩ, някой да го арестува, нали, да му преведе в изпълнение, нали, това ще стигнаме, ще стигнаме и до това. Само, че, нереалистично. Да, само че тук мисля, че има някакво стъпки, където може да се получи такова не, нали, това не се случва. Значи едното е просто мога да не се допуснат, нали, експерти, които не могат да установят това нещо, което, нали. Или да се разчисти преди тях. Да, звучи като ново брейнер, нали, смисъл, естествено. Второто нещо, обаче, преди съответно да се отсъди, нали, има и такава предварителна оценка. Нали, това мисля, че е допълнително като стъпка, защото, нали, самата преценка да се направи, то няма години. То не е нещо, което мога да направим тук за 10 дена. Дали да отправим това обвинение, нали, все пак да почне ли производство? Въпросът е, че в това провизионно, нали, обвинение, практически там също се. Там пак има твърдение, което се отправя към държавата. Нали, съответно, в случая на, ако е, нали, към държава, нали, смисъл, ти имаш нещо, което първоначално се казва, и след това казва, ние започваме да го изследваме и да събираме улики, но според нас по-скоро това отива в едната или в другата. Има съмнение, да. Да. Има основателно съмнение да започнем да мислим върху това. И съответно там отново, нали, може да се каже, не, това не се случва, но дори когато се стигне до финалния етап, на финалния етап отново няма как това нещо да бъде приложено, освен ако няма съгласието на този суверен. Така е. Добре, какво се случва, ако, защото ти даде пример, е сега, примерно, Ши Джинпин, фащаме и казваме, нали, сега няма ходиш никъде, защото, нали, ще чупим главата. Само че представи си следния вариант. Какво се случва, ако то трябва да има някакво твърдение. Примерно той трябва да тръгне от нещо, не само от действия, съответно трябва да се докаже намерението му, че той е искал, нали, да изчезне някаква, нали, културна група и религиозна група и така нататък хора. Какво случва, ако съответно те събрали се там в комунистическата партия и са променили, примерно, конституцията на Китай, където да пише в нея, нали, конкретно, е, баш уйгурите не ги искаме. И съответно ще се постараме да ги няма. Кой носи отговорността в този случай? Мисъл, имаш ли вариант, в който един цял народ може да носи отговорността за някакво деяние? Предвид, че те са избрани от народа, а не са просто индивиди. Зависи какъв тип за какъв тип отговорност водиш, говориш. Нали? Смисъл, юридическа, очевидно, това е по-скоро огромно изключение. Нали? Някой да каже, че няма такава юридическа, особено наказателна, макар че е мислимо. Това е само индивидуална отговорност, може да има. Да, е наказателна. Това е принципа. Сега, дори в България 90-те години имаше голям дебат за това дали може да се носи колективна отговорност, включително за престъплението на комунизма, грубо казано. И то да е някаква форма на юридическа отговорност. Разбира се, по-скоро това е някакъв, може да е етическа, политическа, всякакъв друг тип отговорност, но едва ли тя ще бъде част от наказателния кодекс. Тоест, наказателния кодекс работи с един субект и това са физически лица. Айде да говорим за български, защото някъде има изключение, където юридически лица могат да бъдат наказвани по наказателен кодекс, но имаше и в България идея това да се случи. В България обаче само физически лица, т.е. човешки същества, могат да бъдат престъпници. Те, разбира се, могат да извършат едно престъпление в съучастие, и, нали, това съучастие да е свързано с упражняване от тях държавна власт, т.е. във връзка с изпълнение на служебни техни задължения. Разбира се, това може да е утежняващо обстоятелство и прочее, прочее, но в крайна сметка стигаме до един конкретен или много конкретни хора. И всеки един от тях, нали, трябва да бъде с доказана вина, грубо казано, за да бъде осъден и да изтърпи някакво наказание. Тоест не може да има отговорност юридическа, пак казвам, нали, принципно е това положение, в която е колективна. Както и Германия. Нали. Смисъл, наистина Германия никой не е избрал Хитлер, друг, освен германците. Никой не е вкарал, нали,
в законодателството е на брой правила, които твърдят, че нали, евреите трябва да бъдат унищожени по определен начин, защото това е начинът, по който ние да защитим арийската нация. Нали, единият народ, народът главно от народчетата вътре, дето са влязли, смучат от силата на германеца, да речем и така нататък. Но това, те са го избрали, но това не означава, че те са извършили в някаква степен престъплението, което той е извършил. Това, че те са го допуснали, след като вече той е установил една правна система, в която фюрер е живия закон, както се казва, няма правила. Каквото каже фюрера, това се случва. Нали, това е нещо, върху което работи Агамбен много. Извънредното положение, нали, в което фактите и, правите, и правото и правата влизат в една зона на неразличимост помежду си, но и това е лагеря, като топос олицетворяваше именно този начин на функциониране на правото, но тогава държавата се превръща в място, в което волят на един човек, този, който е взел властта. Е закона. Да, и затова е много трудно да осъдиш хората, които просто са изпълнявали заповед. Нали, те са подчиняли на закона, това е закона в тяхната държава. Никой не го е оспорвал. Нали, не е имал съд, който да каже, че това не трябва да се изпълнява. И в един момент, нали, когато се търсят присъди спрямо такива лица, цяла Европа е изправена пред ужаса, че всъщност наистина не са нарушили нищо вътре в рамките на държавата, която иначе е изковала правилата, по които те работят. Нали, трябва да намерим нещо отвъд държавата, т.е. суверен, който е създал законодателството в тази държава, за да им припишем някаква вина и да кажем, бе, те хора са виновни, те са чудовища, те са зверове, обаче са, нали, по закон зверове. Тоест, те са изпълнили всичко точно както трябва. Какъв е къп? Айме вината. Защо? Той е бил генерал, он е му е казал стреляй тук и той е стрелял. Каква е, къде е драмата на цялата работа? Оказва се, че има драма. И затова си тези престъпления против мира и човечеството, те така взривяват именно тази самодостатъчност на националния правен ред. Нали? Се оказва, че една държава не може да си прави каквито си иска закони. Има и някакво, един номус специфичен, който се опитва да контролира самите закони. Имаше една такава приказка, пазете правото от закона. Това е част от тази, нали, диалектика, още в Антигона го има. Нали? Естественото право на предците, на семейството и това, което Крион е създал, нали, е закона на съответния полис. Тоест има го това много старо противопоставяне между законите вътре в един национален суверен ред и правните принципи, включително престъпленията, които могат да бъдат извършени от птичи поглед, така да се каже. И тук още само две неща искам преди да влезем в малко специфика. Има един друг такъв buzzword, също което е военни престъпления. И съответно, поне по начин, по който следя аз разговори, нали, по темата, изглежда, че те до голяма степен се припокриват. В смисъл, изглежда, че хората ги използват взаимозаменяемо. Нали, че геноцида е военно престъпление. Да, но не всички военни престъпления са геноцид. Не, изобщо. И съответно това мисля, че е също полезно да направим някакво малко разграничение, защото в моята глава, ако ние си мислим, че дефиницията на геноцид, нали, че тая думичка геноцид върши някаква работа. Нали, ако тя трябва, нали, съответно да износи нещо, ако тя трябва да ни плаши, нали, и трябва да е нещо, към което, нали, трябва да сме ужасени, ако има потенциал то да бъде случено и така нататък. И това много внимаваме къде я слагаме. И, нали, това не значи, че няма N на брой други неправилни неща, които не са свързани с геноцид. И мисля, че тук е полезно да направим също някакво разграничение. Да, войните са престъпленията, които нарушават правилата, по които се води една война. Нали, това са пак убийства, това са пак телесни повреди и всички останали неща, които видяхме като изпълнителни деяния на геноцида в рамките на някакви военни действия, които обаче имат друга цел. Нали, целта им не е да унищожи изцяло или части определена национална, етническа, разова и религиозна група. Примерно, ако нападаш население, което е мирно и не участва в войната, или пък изтрепваш военнопленници, независимо от това каква раса са нация и прочее, ти извършваш военно престъпление. Нали, смисъл. Но ако го правиш с цел, нали, да заличиш някаква раса, да, тогава вече това военно престъпление е и геноцид. Така че просто важното тук, както и при апартеида, нали, виждаме целта. Тоест, ако няма такава цел, това също е много тежко престъпление, убийство, да речем. В смисъл, това не е за подценяване. Точно не е с такава цел, всичко е наред. Да. Но е по-разбираемо. Докато това е надхвърля, пак казвам, надхвърля рамките, така да се каже, националната юрисдикция като способност да бъде осъзнато. Не случайно Агамен го нарича рационален бяс. Той е бяс, нали, дето казваш ти зверства и прочее, но е рационален.
Нали, той е подреден. Нали, той, така скажу, да, той е създал едно поле през цялото национално законодателство, което организира правните норми вътре. И то с именно тая специфична цел. Тя е важна. Целта е важна. Той е субективен компонент, нали, вътре в геноцид. Така че това е нещо, което различава, нали, военните престъпления, които може да са най-разнообразни. Може да няма такава цел, няма да са геноцид. Което не значи, че съответно военните престъпления сами по себе си са страхотни. Нали? Те също са ужасни, просто са друго нещо. Нали, пак могат да бъдат едно и също нещо. Може да имаш военно престъпление, което нали, съответно също е и геноцид. Но по-скоро може да си представим, че имат серия неща. Пълно атакуване на болници, нали, в конкретни рамки. Нали, има опция да се атакуват болници и така нататък. Имаш използване на химически оръжия и така нататък. Имаш нали, средства, чрез които може да се правят военни престъпления. Причината да го споменавам това нещо е, че не е идеята нали, как може да го направим нещото, което е извършено по-лошо, като го наречем геноцид, те може да си достатъчно лоши нещата, ако са военни престъпления. Да, не е нужно да го наречем джендър, да не, за да стане нещо лошо. Да, в смисъл, нарочно казвам, защото поне по начин, по който аз използвам интернета последните месеци, нали, изглежда, че освен ако не наречем неща геноцид, те може и да са, но има органи за това нещо. Има нали, съответно нали, оправомощени организации, които могат нали, съответно да квалифицират нещо. Нали, то пак може да е много гадно нещо. Това се опитам да кажа. Мисля, не е необходимо нали, да, ние да се опитаме да квалифицираме някакви деяния, защото не сме нито експерти, не сме нито оправомощени и е файн хората съответно да си използват компетенцията за това, за което са назначени. И това е проблема на модата. Случая е модата на една дума. Просто се повтаря едно нещо в медиите в един момент, особено ако звучи по-така джиджаво, грубо казано, в един момент той изземва нали, всякакви функции на всякакви други престъпления. Ще стане нали, някакси синоним на престъпление. Нали, сериозно престъпление. А това е едно от такива възможно сериозни престъпления. Точно това ме притеснява, защото изглежда, че тя е някаква доста важна дума, която трябва да използваме където с много внимание и с някаква доза уважение. Мен това просто ми е коментар. Това, уважение към точността, но не е уважение към самия геноцид. Нали? Предполагам, това имаш предвид. Уважение към езика. Да, защото смисъл, не всички думи са толкова за свободна употреба. Разбираш, мисъл, някои думички трябва да внимаваме малко като ги използваме, нали, когато квалифицираме неща. Просто имат различна тежест. Смисъл, не говорим за баници. Нали, смисъл, просто не е ежедневна дума. И е окей да не е ежедневна дума. Просто това ми е твърдението. Да. Правото, всяка дума има значение. Ето, нали, колко хора са чули за апартеид? За което също говорихме, което е може би най-близкото престъпление на геноцид. Не случайно са подредени едно след друго в наказателния кодекс. Не. Обаче тая думичка просто не е влязла в оборота. Един ден ще влезе в оборота и всички ще говорят за апартеид. Нали? Макар че малко по-трудно се произнася все пак. Геноцид не е по-лесно да я завратим в устата тая дума. Така че нали, в някаква степен в правото винаги е така. Аз винаги с теб, като сме си говорили, съм държал на това да сме точни. Нали? Макар че нали, не обичам дефинициите, правото работи основно с дефиниции точно поради тая причина. Нали? За да се опита. Не бих казал нещо, правим епизоди за деконструкция и право скоро. Надявам се, живот и здраве и ще видим, че нали, това е една претенция, която е безумна. Нали, най-вероятно не може да бъде удържана. Затова така имаме едно шеговито отношение към дефинициите. Нали, но то е само работно. Когато обаче говорим професионално и нали, сериозно там, където трябва да говорим, защото геноцидът е много сериозна тема, това не е нещо, което може да се шегуваме, разбира се, че е изключително важно да си мерим думите. Нали, смисъл, нали, става въпрос за живота и то не е на един-двама човека, а на много. И то нали, да признаем акта такъв, какъвто е извършен, което означава, че трябва много внимателно първо да знаем факта, след това да познаваме закона, за да можем да съберем двете неща и да формулираме някакво юридически значимо и смислено твърдение. Така че правото е такова. То е в общи линии, нали, в самото начало си говорихме с теб в предварителния разговор, няма как да не го реферираме, че нали, някакси ясно и скучно говоренето за геноцида в рамките на правото. Защото там има наистина огромен опит в Европа, за съжаление, нали, огромно съжаление, но 20 век, 21-ви да не е такъв, макар че просто се изнесе в някакви други части на по-покрайните на Европа, да го наречем, и в други континенти, но това е век на геноцид. Така че ние имаме огромен опит и след, нали виждаш, 48-ма година, когато издава тази конвенция, има огромно осмислене. Немският народ продължава да го осмисля това нещо и не може да сложи край. Не може да сложи точка на този разговор. И това е нормално, защото наистина става въпрос за нещо чудовищно.
нали, което се е облякло като закон, нали, като държава. И то е една много добре подредена държава. Юридически прецизна, с страшно добри теоретици, като Шмидт, да речем, който така стана много противоречив като философ, но той обяснява национал-социализма по един не просто съвършен, да го наречем, и много красив начин. Изключително способен автор, нали, наистина, ако го четеш, ти веднага ще се вдъхновиш, ще кажеш, това е. Нали, много добре го е фанал. Реал политика и всичко, което и в момента вдъхновява много хора. Не виждаме. Актуално. Yeah. Така че в някаква степен осмисленето на Холокоста, защото това е парадигматичният случай, може би, в Европа, случай, върху който най-много се е мислило, е едно от най-големите, може би, постижения като начало на този процес на Европа през 20 век. Нали. И аз бях ти подготвил тук, нали, освен на Гамбен, който вече споменахме, и една много, съвсем нова, даже бих казал, книга на Джудит Бътлър, «Силата на ненасилието», която излезе от Критика и хуманизъм преди буквално няколко седмици. И в него се говори за две неща, за които вече говорихме. Аз бих философизирал малко този юридически, иначе, нацепен разговор. Където има две неща, с които бих започнал да ти прочита. Едното е за геноцида. Виж какво казва тя. «Силата на ненасилието», казва книгата. Един живот може да се регистрира като живот само в схема, която го представя като такъв. Епистемологичното зануляване или изтласкване на живия характер на едно население. Това е самото определение за геноцидна епистемология. Структурира полето на живото в континуум, който има конкретни последици за въпроса чии животи си струва да бъдат опазени, чии животи имат значение, чии животи заслужават да бъдат оплаквани. Това е една много важна фраза и въпрос въобще на цялата книга, нали, че има някакви животи, които не се заслужават да бъдат оплаквани. Те просто не се струват, няма проблем. И това са, да речем, евреите или не ли кой си, някой друг, който просто трябва да го занулим. Да, те са не хора, да. Да, и поради това не го регистрираме като живо. Те са живи същества, но не живеят по начина, по който ние живеем, поради което няма проблем да бъдат убити. Просто няма нужда да ги защитаваме, защото кожата е черна или пък нещо друго. И ето тая другата, която свързва геноцида с войната, военната логика, също нещо, което присъства много в книгата на Бътлър, Джудит Бътлър. Ето какво говори тя за военната логика. Тя функционира така. Аз искам да защитавам хората, които са като мен. Или могат да бъдат възприемани като част от генерализирания режим на моя аз. Но не и да пазя онези, които не са като мен. Това лесно се трансформира в твърдението, че ще защитавам само подобните на мен или тези, които са ми познати. Но ще ги защитавам срещу всички, които не са ми познати или с които явно не ме свързва никакво чувство за принадлежност. С помощта на тези примери, нали, които тя дава и преди това, тя, нали, казва, че се опитвам да поставя въпрос за това дали съществува някаква норма на разграничаване на принадлежащите към групата на хората, чийто живот заслужава да бъде спасяван, от непринадлежащите към нея, чийто живот не заслужава да бъде спасяван. Това е голямото различие, което се прави, нали, при геноцида също, защото една група от хора, които макар и да са живи, но не се признават за заслужаващи се да бъдат оплаквани, т.е. те могат да бъдат загубени, се поставят в условия на живот, които правят този живот гол, както го нарича Гамбен. Нали? Той не е защитен по никакъв начин, защото той не си заслужава. Нали? Защото те са по-различни и по някакъв начин не струват, грубо казвам. Но освен, че не струват, това е Гамбен вече го добавя, те са и опасни. И тук аз ти казах нещо за народа и ще прочета само това и ще дам възможност да коментираш. Много е важно това разцепване на народа, за който той говори. Това е първата книга на Homo Sacer. Където казва следното, вижте сега, забележи, фикцията на понятието народ в политиката на Запада. За него говори. Сякаш това, което наричаме народ, не е всъщност единен субект, а диалектическо движение между два противоположни полюса. От една страна съвкупността на народа с главно на, който като единно политическо тяло. От друга страна под съвкупността на народа с малко на, като фрагментирано множество от нуждаещи се и изключени тела. Защото наистина в лагера, за който също стане въпрос за Гамбен, това е много важен топос. Нали, там няма хора, там има тела. Това е биополитиката в чисти вид. Нали. От една страна, продължавам с цитата, вписване пълно и без остатък, от друга безнадежно изключване. Нали. Точно, че те са включени в народа именно чрез изключването им в лагера. В едната крайност, тоталната държава на изцяло интегрираните и суверенни граждани, от друга отстранените. Той го тук го сравнява с Кафка нещо. Дворецът на чудесата или лагерът. Дворецът на чудесата е лагерът. Клетниците, потиснатите, унижените. В този смисъл един единствен и компактен референт на термина народ не съществува. Тук
прескачам нещо. Народ е полярно понятие, което обозначава двойно движение и словно взаимоотношение между две крайни точки. Понятието народ, пак прескачам, носи в себе си от самото начало и винаги фундаменталното биополитическо ето, разцепване. Ини тела могат да умрат, няма драма. Каравара, колко ще каравара в този лагер? Не, в смисъл, няма драма. Но то е онова, което няма да бъде вписано напълно в цялото, към което принадлежи, и не може да принадлежи на множеството, в което е вписано от самото си начало. Това са апориите на народа. И последното изречение. То е това, което винаги е и въпреки това трябва да се осъществи. То е чистия извор на всяка идентичност народа. Но въпреки това трябва непрестанно да бъде преодоляван и да се пречиства чистата нация, чистия народ. Чрез изключването езика, кръвта, територията. Или на противоположният полюс народът е това, което по същество липсва на себе си. Я, няма да продължа с този цитат, но важното нещо, което вижда на Гамбен тук, е именно това различаване в рамките на самия народ, това разцепване биополитическо, което дава възможност на, да го наречем, мнозинството, да вземе властта и да вземе самото право. И да го приложи по такъв начин, че правото да изчезне по отношение на останалата част от народа. И това е началото на геноцида реално. То реално, това, което всъщност и в двата текста имаше ново очертаване горе-долу на какво е народа. Което то не е обективно. Нали, ти можеш в рамките на народа, нали, да очертаеш N на брой характеристики, които ти преобщаваш. Тук мисля, че беше прочел, че примерно имаш вътре и неща свързани с език, с такова. Смисля, може да са серия различни характеристики. Тоест, тук говорим в крайна сметка за някакъв разказ. Разказа за народа. Нашия велик вековен народ, който, нали, той е бял, той съответно честен, справедлив, добър, хубав, естествено, да, нали, най-добрия. Християни сме, нали, естествено, другите са изроди, там има само два пола. Нали, цялото нещо. Нали, всички характеристики, които ние си представяме, на които ни достопочтения народ трябва да има, то е един разказ за него. Нали, и този разказ може да бъде обогатяван. Нали, смисъл, ние колкото повече обогатяваме този разказ, евентуално овластяваме едно разделение, което... Разцепване. Нали, да, е това разцепване, то бива обогатявано вследствие на колкото е по-богат самия разказ. Ние ако сложим нещо, което имаш твърдение за този народ, това е народа, който носи винаги само черни дрехи, защото, нали, черните дрехи са най-елегантното нещо и всички други са изроди, защото нямат естетика и съответно това е начин, който може да сложиш още едно разделение. Примерно. Може, да. Тоест, да. Този наратив, в такъв случай, как се... В смисъл, то пак ти е свързано с политика практически това нещо. В смисъл, то не е свързано с нещо, което спонтанно излиза, то е свързано с някакъв разказ, който някой разказа. Да, но този разказ дава определено значение. Ето аз продължавам с друг цитат, нали, от отговор на това, което ме питаш, на Джудит Бътлер. Нали, защо е нужен този разказ? И той е свързан с най-големия проблем на 20-ти, може би на 21-ти век, и този проблем е идентичност. Виж, да си достоен за оплакване означава да бъдеш идентифициран по такъв начин, че знаеш, че животът ти има значение. Че неговата загуба също би имала значение. Че тялото ти се възприема като нещо, което заслужава да живее и процъфтява. И чиято несигурност трябва да бъде сведена до минимум. И нали, тук това е добре, ако има една презумпция за равна заслуга на всеки живот. Но това не е достатъчно. Очевидно, нали, ние не можем да... Нали, това е просто за някаква равнопоставеност на животите. Нали. Откъде на къде аз, защитавайки собствения живот на белите, имам право, или на черните, няма значение, така да ги, нали, го разграничим, имам право да отнемам живота на другите. Черните, белите съответно. Откъде на къде? Нали, защо моята самозащита и насилието, което упражнявам в рамките на тази самозащита, не е същото като насилието, срещу което аз се самозащитавам, да речем. Бежанците идват тук, променят културата ми, те ме насилват, правят някакви други неща, които аз не съм съгласен с тях. И не трябва да им отвърна да се подправки на гадно. Да. Трябва да го спра това процес, защото иначе ще изчезне. Нали? Ние ще безследно ще изчезне. И в този смисъл аз се защитавам и мога да упражнявам насилие. Те обаче не могат да упражняват насилие спрямо мен, и то няма да е легитимно. Тоест, разказа създава идентичности през това разцепване. Нали, т.е. от двете страни на този ръб на разцепване. И между другото, Бътлер предлага един много интересен психоаналитичен по-скоро подход за обяснение на това. Нали, защо ние се гневим? Не може да приемем, нали, факта, че всъщност всеки живот е достоен за оплакване. Нали, защо просто не можем да приемем, че всеки един
нали, ако бъде загубен, нали, той трябва да се признае, че е бил ценен. Нали, това трябва да се признае още преди да е бил загубен. Нали. Тоест, ние трябва да го посочим като достоен, това е много важна думичка, нали, ти казах, за оплакване. Това е нещо, което тя използва като рефрен през цялата книга. Нали, защо отказваме да го признаем на всеки? Защо за Бога ние се занимаваме с такива геноцидни изпълнения и трепим някакви други групи от хора, които са различни от нас. Нали, и тя го свързва с гнева, между другото. Аз няма да влезе, защото е доста, доста тежък този текст. Нали, той е, пак казвам, психоаналитичен, буквално. А не, нали, с промяната, така не? Не, с гнева. Този гняв към зависимостта го нарича това. Ето. Сега мога да прочета малко, макар че рискувам някаква част да остане неразбрана, но все пак това е така иначе на референция към самата книга. Но тя тръгва нещо повече от самото бебе. Нали? Това е неговата зависимост от майчината гръд. Нали? И от това, че всеки един момент може да загуби онова, което прави живота на бебето възможен, майката. Нали? Това е огромна зависимост, която изпитва едно дете от своята майка. Нали, това виждаш, тук е женско начало, обикновено това дете после става мъж и почва философства като Хобс за това как изглежда естествено състояние на битка срещу, на всеки срещу всеки. Бътър, примерно, казва, че има едно предестествено състояние, в което все пак, за да има ни хора, деца бият помежду си, всеки е вълк за вълк, нали, те някой ги отгледал, някаква жена ги е кърмила, нали, те са живяли в един свят на зависимост, в който всички са живели един в друг, както казва, нали, самата Бътър, и не е било възможно съществуването без да си заедно с някой друг. Тоест, ти трябва да можеш да живееш в свят на зависимост. Само че мъжете, нали, в Хобсовата война на всеки срещу всеки, очевидно не се нуждаят от нищо. Те са абсолютно независими. Нали? Той е разказ, всъщност е едно въображаемо, казва Бътлер. Няма такова нещо. Нали, това е толкова смешен експеримент, нали, да говорим за такова естествено състояние, защото тези хора изведнъж се появяват от нищото. Нали? Откъде дойдоха тези хиляди мъже обикновено, нали, които са вълци, не са вълчици, нали, които се бият, нали, помежду си, и те не знаят защо и поради каква причина. Тотална, нали, война. Да, мисля, откъде дойдоха? Нали, преди това е имало някакви тотални семейства, или какво е имало? Не е имало такова нещо, което просто да ги създаде, нали, с магическа пръчка. И, нали, това е, тя го нарича, тая способност, разбира се, това звучи феминистки, Бътлер не случайен автор е, свързан с феминизма. Ето какво казва тя за така наречената способност да не бъда мен, моята способност да не бъда мен, тази емпатичност, това признание пред самия себе си, че аз съм страшно зависим от страшно много други хора. И ако не съм заедно с тях, дори най-далечните и най-чуждите за мен, са част от онази зависимост, която прави възможен моя живот. Това признание е началото на ненасилието като силов фактор в нашия живот. Това агресивно ненасилие, за което тя говори. Но ето сега ще прочета нещо, все пак да чуем самата Бътлер в превода. Тази част, мисля, че всъщност преводачите, да им кажа, името са Станимир Панайотов и Цвета Цанева. Мисля, че Цвета Цанева е на този. Сега ще кажа да не все пак да уважа труда на на Цвета Цанева, на преводача. Според мен чудесен превод е. Ето го какво казва тя. Така, моята способност да не бъда мен, което ще рече да играя ролята на другия, дори да действам на мястото на другия, да е част от този човек, какъвто съм, дори да е онова, което ми позволява да ти съчувствам. И това означава, че при идентификацията частично се съдържам отвън мен самия в теб. Както и означава, че онова, което ти мобилизираш по посока на мен, е носено от мен. Така че има някакъв начин, по който ние сме настанени, тук съм си го подчертавал гледай колко пъти, ние сме настанени един в друг. Това е брутално. Нали? Да убиеш някого означава да убиеш себе си, буквално. Сега има конкуренция, нали, това е Хобсовата вселена, но все пак аз прочета, нали, тя не случайно казва, аз искам радикално да въобразя нещо различно от това, което е родило мъжката политическа мисъл. Аз съм кондензат, продължава цитата, не само от всички онези, които съм обичал и загубил, но съм и наследство на всички онези, които не са успели да ме обичат както трябва. Ето тук идва и гнева, между другото. Както и на всички, за които съм си въобразявал, че успешно са ме държали далеч от нетърпимо ранния стрес, който е заплашвал моето оцеляване, и далеч от непоносимата вина и тревожност относно разрушителния потенциал на моя гняв. И се старая да стана онзи, който се стреми да подсигури условия за твоя живот и да оцелее, независимо какъв гняв изпитваш ти относно една зависимост от мен.
Да, гнева от зависимостта, от която не можеш да избягаш. Няма как да избягаш тази зависимост. И наистина ние всички живеем повече или по-малко, ето е тая думичка, която ти бях казал, с гняв към зависимостта, от която не можем да се освободим, без да разрушим условията на самия социален и психичен живот. Добре, това не е ли всъщност по начин, по който аз го чувам, в смисъл, според мен е изцяло интегрируемо с разговора за оскъдица на ресурси. В смисъл, буквално това, което кажеш, ти имаш нали, неприязан към другия, който идва, нали, той съответно ще те направи по-уязвим вследствие на това, че ще иска да борави, нали, с парите на държавата и така нататък, ще иска да взема твои възможности за, примерно, за работа и така нататък. Мисъл, тук давам по-скоро през примера за конкуренция. Да, за конкуренция, че идват уния другите и съответно те ще развалят обстановката вследствие на това, че те са по-мързеливи, по-смотани, по-некомпетентни и те просто ще свалят нивото надолу вследствие на това, че те очевидно са по-смотани. И ние съответно ще страдаме, защото те знаят, че са зависими и от тези нови хора. Mm-hmm. Те знаят, че ние сме едно цяло. И заради това конкуренцията още потегава. Това да. Не е ли съвместимо с това разказ? Да, има такава противоречивост. Да, тя е по-скоро диалектическа, нали, тази връзка, защото от една страна, нали, ние се борим едва ли не за едни и същи ресурси. Нали, Хобсовата вселена, битка на всеки срещу всеки заради тези ресурси, които иначе не са достатъчни. От друга страна, обаче, преди да почнем тази битка, сме били и все още сме, но сме забравили така учтиво. Нали, че сме силно зависими един от друг. Нали, някой трябва да ни отгледа като деца. Колко години има, докато аз хвана меч, да речем. Минава. Години къде ще стане това? Тоест, ако тези хора тръгнат и няма вече отгледани деца, които да ме защитят, да речем, аз съм зависим от много една брой фактори, включително и това какво ще направят те. Нали, тоест, ние сме в такава непрекъсната зависимост и ако искаме да създадем някаква по-голяма самостоятелност, чувство за власт, нали, т.е. да кажем, че имаме контрол върху света, в който живеем, ние определено трябва да се изпълчим срещу някой друг и да кажем, аз ще го контролирам, нали, тая апартейда, господство систематическо, за да мога аз да осигуря, нали, собствената си независимост в рамки, които са поносими за мен. Няма съгнива, че аз съм толкова. Аз съм, нали, лапи. Тук зависи от всякакви неща, не мога да съществувам с това усещане. Нямам сигурността. Защото зависимостта е до голяма степен обратното на сигурност. Тая зависимост ме прави несигурен във всяка една стъпка от останали. Аз трябва да намеря, нали, това, тя го нарича много интересен превод, за придане. Нали, аз трябва да се запреда в тази общност. И между другото, тя смята, че чувство за вина е част от един от инструментите за това. Тоест, тя възприема вината като нещо плодотворно. Да. Тоест, аз участвам в общността, нали, вплитам се в нея, именно с това усещане, че зависи от всички останали. Ние трябва да намерим начин да бъдем заедно и всеки живот да значи. Т.е. да бъде годен за оплакване. Да не може да бъде изключен само защото той принадлежи към определен свят, към определена група или определена религия и прочее. Няма да се разцепваме и да се противопоставяме и да търсим сигурност, когато се бием един срещу друг, отричайки взаимната си зависимост, а по-скоро през взаимната си зависимост. И то не само между хора. Ние зависим от страшно много неща и това е екологичният проблем, който ние всички знаем. Нали? И ние, когато го признаем, ние вече тръгваме по друг път. И тогава няма смисъл да трепим хора. Не, трябва да седнем и да намерим начин, по който, нали, да запредем, нали, тая общност, която заедно може да решим много проблем. И тя наистина се признава, че това е контрреалистично и наивно. Тя се признава това нещо. Не, тя казва, аз искам да експериментирам с един такъв контрреализъм. Защото го няма. И в момента съвременната политика. Нали, тъканта на общността е разбридана, нали, да, ако ползваме също нещо. Разбримчена. И тук даже не на това високо ниво, където имаш, нали, народа срещу някакви, примерно, групи, примерно, религиозни и така нататък, където имаш това голямото цяло, което, в принцип, е хомогенно и се разбира помежду си. Ние всъщност имаме, така да се каже, тумори на всяко ниво, да се каже. В смисъл, ти сета може да видиш, че всъщност и народа допълнително е разделен помежду си на една бърпелно. Нали, тия изроди от Пловдив, нали, те въобще са някаква провинция. Нали, по принцип. Да. След това като тиеш по-надолу, нали, те от Люлин, брат, нали, там са само някакви там, въобще не ми се говори за Люлин. Продължаваш по-нататък. Ти от съседния вход, нали, ти виж на кой им прилича входът, те очевидно не са годни за уважение в рамките на нашия вход. Аз съм и по някое време заслужава. Ти ще може да стигнеш буквално до единицата, разбираш мисъл, т.е. този проблем, който ти описваш, е част от проблема и на етажната собственост. Това е нашата тема, нали, винаги сме си говорили за това. Идеята ми е, че ти можеш да го редуцираш, то очевидно колкото е по-далече е по-лесно
да отидеш в крайност, но може да го редуцираш до много близки неща. Ти буквално съседа ти може да го ненавиждаш, без да имаш някакви ужасно обективни причини за това нещо. Да, това е, как да кажа, на индивидуално ниво, наистина, и е в основата на всяко престъпление, така да се каже. Проблема на геноцида и изобщо на тези форми на престъпления против мира и човечеството, нали, пред мира, представи си, нали, точно за това говори Бътлер. Нали, в крайна сметка, признаването на абсолютната взаимозависимост, какво води? До мир. До това води, защото нали, не може аз, ако зависи от тока, примерно, да ходя да стрелям срещу кружката. Нали, смисъл, не, няма как. Те престъпления против мира и човечество именно са така много по-съществени, за тях няма да речем давност. Всички престъпления, ако не бъдат разследвани, наказани в някакъв срок, те се погасяват по давност. Никой не търси сега след 100-200 години не, кой какво правил, нали, и той изобщо ако е жив. Нали, докато престъпления против мира и човечеството, макар че има някакви опити да се дискутира това нещо и проблематизира, нали, са престъпления, които са непростими. Времето не лекува тези престъпления. Представи си. Те не могат да бъдат заличени, защото е минал някакъв фен на брой години, период. В този смисъл, проблема с тях е, че ние ги окрупняваме, ние въвеждаме, така да се каже, на много по-високо ниво това престъпно намерение и цялото действие и го превръщаме в някакъв символ, ако щеше, на патриотизма. Защото патриотизма е понятие, свързано с геноцида. Много често. Национал-социализма, нацизма и така нататък са понятия, които със сигурност нали, пеят и на струната на патриотизма. Така че нали, то се крие зад нещо, което е положително, т.е. нашата общност, нашето изграждане на нашите ценности. Да, на такива хора, които заедно правят нещо, политически включително, се оказват нали, овладяни отвътре. Имаме троянски кон вътре. В една идея, каквато е изключително важна за патриотизма и това да правим заедно нещо, нали, вътре в този да е патриотизъм... Идея, да. Тя е път продуктивна, защото тя е някаква форма на заедност. Но когато ти разцепиш вътре народа и кажеш, ма патриоти са, ама не и ромите, да рече, защото те не са те от нашите. Нали, в момента, в който го направиш това нещо, това вече не е заедност. Това е заедност, която се е дефинирала на базата на разцепване, на разделение. Не всеки патриотизъм, който е изключващ, така да се каже, нали, т.е. включва една група от хора в България, като ги изключва от хората с главноха, те, които нали, са достойни да бъдат оплаквани, ако вземат, че са гътнат. Нали, в момента, в който имаме такова изключващо включване, както го нарича Агамбен, нали, аз ги включвам, като ги изключвам. В момента, в който имаме това нещо, патриотизма започва да намирисва. Смисъл, това е за мен е изключително важно като показател за това на къде отива този патриотизъм. И той не е просто индивидуално действие. Нали? Той не е просто аз имам проблем с съседа си. Аз имам проблем с една голяма група от хора, което създава много по-голям потенциал за политически конфликт с много сериозни последици. Нали, етажната собственост най много да падне сградата. Нали, докато тук е нали, залога е много по-голям. И нали, между другото, това, това за което няколко пъти споменахме да речем и това, което олицетворява, какво се случва, когато това се доведе до край, е лагера. Ще се върна на лагера. Аз наистина държа да прочета няколко неща за лагера от Агамбен, разбира се, защото подобно на Фуко, той взима определени топоси, разбира се, при Фуко това е затвора, да речем, и на клиниката. Такъв топос, такова място, на което ние може да видим какво се случва, когато има едно такова разделение на народа, защото това, което прочетахме за народа, беше от Агамбен, е лагера. Изключително интересно е това, което той казва за лагера, Агамбен. Нали, това е място, където е реализирана най-крайната форма на нечовешка ситуация, разбира се. Нали, смисъл, това е нечовешка. Ние знаем филмите, които са ни давали за концлагерите, как изглежда това пространство, дори тогава, когато е освободено от нали, случващото се в него. Защото ние виждаме нали, по-скоро края. Където вече няма хора в това пространство. И ето казва той какво е това пространство. Това е пространство, което се отваря, когато извън редното положение се превръща в правило. В лагера извънредното положение, което по същество представлява временна отмяна на върховенството на закона, въз основа на фактическа ситуация на опасност, придобива постоянен пространствен аспект, който обаче остава извън нормалния ред. Това е пространство на изключението, парче територия, поставено извън нормалния правен ред. Структурата, в която извънредното положение, възможността за решаване, върху която се основава суверенната власт, е реализирано нормално, т.е. извънредно става нормално. И затова окончателното решение именно превръща това пространство в хибрид, казва Агамбен, между право и факт, в който двата термина стават неразличими. И Хан Арен цитира тук той, всичко е възможно в лагера. Защото това е абсолютно реализирано някога
политическо пространство, в което властта няма нищо друго пред себе си, освен чистия живот, без какъвто и да е било посредник. Нали? Това е хомосацер, нали? Който става гражданин. Угоения живот. Но в лагера не е ли... Смисъл, как може да говорим за, за ред и за, и за право? Мисъл, извънредно положението пак, нали, имаш въведен някакъв ред, който е следствие на някакъв авторитет. Но ако приемем, че в лагера нямаш ефективно хора, които са придобили, нали, вследствие на достоинството си и така нататък, правото изобщо да участват в някаква форма на ред, то по-скоро това, което казваме, че вътре е медобитък. И той не подлежи на някаква форма на право в ред, а само на организация, на дресиране, на, съответно на някакъв контрол, но не и на, не и на закони, както и да са установени. Дали са формални закони, дали са ад-хок от някой там, който идва и той е шефа на лагера. Мисъл, нямаш, не е ли едното нещо да изключва другото? По-лошо е от добитък даже, според Агамбен. Нали, защото там поне има ясен ред. Нали, добитка се притежава при определени условия. Нали, там е, инак си не е нужно, нали, да правим такова биополитическо интерпретиране на ситуацията. Ами, значи това, което аз винаги съм харесвал в правото, така наречените относително определени правни норми и понятия, когато са абсолютно неопределени, т.е. казваш нещо, ама не е ясно какво казваш. Нали, има някаква критическа неяснота, в която всеки може да интерпретира свободно. Нали, не знаеш какво се случва. Нали, в един момент вече си изправя, нали, като живеещо същество, срещу правила, които не разбираш. Не знаеш какво ще се случи. В лагера няма правила. Може да станеш днеска в 6, може да станеш и 3 през нощта. Може да живееш, може да умреш. Може да работиш, може спрямо те някой да застреля в крака. Всичко може да се случи. Няма правила, но едновременно с това се случва това, което кажат определени хора. Тоест има и много силни правила. Но те са неразличими. Факт и право е неразличимо. Защото ако някой каже, че нещо ще стане и той има власт в това пространство, т.е. нали, шефа на лагера или фюрера, не дай си Боже, т.е. жив закон, както се нарича, нали, неговия каприз се превръща моментално, без изобщо да се разпознае като каприз, в закон. Нали, това е ситуацията на лагера. Виж, той казва, понятието, нали, това е на Шмидт обаче, нали, той го цитира на Агамбен, като добро възпитание, да речем, подходяща инициатива, важен мотив, сигурност и обществен ред, ситуация на опасност, прямо която можеш да реагираш. Имахме ситуация на опасност, гръмнал го. Нали, това, между другото, при полицията, която понякога прави такива саморазправи, нали, е типичен пример за нали, изключване на реда. Нали, той беше опасен. Какво беше опасен? Защото е чернокож, се бръкна в джоба, значи най-вероятно ще жа ме застреля. Нали, затова и Бътлър говори за това. Затова аз го изпреварих, нали, защото ще жа ме уби. Пък той е бръкнал, нали, да речем, защото имал цигара, която искал да извади. Обаче, те го възприели като самозащита, нали, полица. И именно тази ситуация на опасност, какво означава? Тя нищо особено не означава. Нищо точно, ясно не означава. Ето, които тези понятия, казва Агамбен, не препращат към определена норма, а към определена ситуация. Правят устаряла илюзията, тези понятия, че законът е априорно способен да регулира всички случаи и ситуации и че съдията би трябвало просто да се ограничи да го прилага. По действието на тези клаузули, които преместват сигурността и предвидимостта извън юридическата норма, нали, защото нормата за какво е? Тя е за това да те направи с предвидим все пак някаква сигурност на живота, нали, някакви правила. Днес ще стана 6 и легна в 9, може да е много тежък ден, обаче 9, нали, гасат лампите и спим всички в лагера. Няма такова нещо. Съдията би трябвало просто да се ограничи да го прилага, нали, ако нали, имаме такъв закон, който е ясен. По действието на тези клаузули обаче, които препятстват сигурността и предвидимостта извън които преместват, извинявай, извън юридическата норма, всички юридически понятия стават неопределени. Те неопределени юридически понятия. Нали? Изведнъж, нали, цялото приложение на закона стои между Сцила и Харибда. Чука е на ковалня. Пътят, който е пред нас, сякаш ни осъжда на едно безбрежно море и ни отдалечава все повече от твърдата земя на юридическата сигурност и придържане към закона, която едновременно с това и опора на независимостта на съдиите. А пътят назад, нали, който също е недопустим, защото пък той води до формалистично суеверие на закона, признато за лишено от смисъл и исторически преодоляно. Тоест, това, което иска да кажа, айде да не цитирам, защото наистина е тежък термина, терминологията и на Агамбен, че лагерът, това ще го покажа, да, това го използвах вече, лагерът е пространството на абсолютната невъзможност да се реши кое е факт и кое е право, норма и прилагането й, изключение или правило, което въпреки това непосредствено решава относно тях. Тоест, пазача или служителя в концлагера имат пред себе си не един извън юридически факт, казва той, а всеки жест действа като решение относно оголения живот. Тоест, спирам. По-скоро тук, е тук това, което ние описваме, до голяма степен е хаос.
Тоест, мисля, няма някакъв формален ред и се различава, защото нали, аз си давах пример да. Малко по-рано с нали, добитък, не е добитък, но също, доколкото нали, следях, не е и просто дивеч. Нали, мисля, не говорим също за условия, където имаш пълно лов или където е просто в природата, нали, съответно имаш естествен отбор и така нататък, тъй като имаш там все пак някакво ниво на свобода. Докато тук нямаш това ниво на свобода. Съответно, то е практически цено да ловуваш в басейн. Нали? То нещо от този порядък. Ами, да, може да има такова сравнение. Наистина, това е интересно, да ловуваш в басейн. Но, особеното тук, че пространството е структурирано като такова отворено към право. Mm-hmm. Нали, то е извънредно, нали, извън правото е, в някаква степен, но то предполага съществуването на правото. Нали, някъде около него, отвъд него и така нататък. Някакъв ред. Да, съществува някакъв ред, от който ние сме излезли, за да запазим някакъв ред. Този ред, може би. Нали, не случайно тези хора трябва да... Това е самозащита. Нали, трябва да бъдат вкарани в лагера, защото иначе немската нация може да пострада. Нали, тоест ние трябва да защитим реда. Нали, създавайки такива пространства отвъд него. Извънредни пространства, като лагера. И там хората остават без посредник. Спрямо един оголен, нали, не само живота е оголен, но и самия закон някакси е оголен. Самото право. Нали, те намират пространство, което претендира да работи с правила, но се държи от тях на гледна точка като хаос. Ето това е неразличимостта, зона на неразличимост между право и факт. Тоест ти седиш и чакаш сега кое е правото тук, какви са правилата. Само че виждаш само факти. И скажеш, то е факт, сега право ли е? Сега утре мога ли да очаквам това да се случи, защото е организирано пространство все пак. Нали, има някакви най-малкото граници. Има една локализация на този извънред. Има власт, имаш ти, да. Да, да, и не мога да мина оградата, нали? В смисъл това правило поне. Или пък мога да мина, ама кой знае, па мога да не ме застрелят наистина. Не е ясно, лагеря. Нали, може и да мина, някой мога да изгаври, просто да му е интересно и весело, да му остане някъде, какво ще стане с мен. Така че, все пак има някакви, така как да кажа, структурно определящи това пространство като пространство отворено към ред, но всъщност не можеш да разбереш кое е, това сега законно ли е, това което направи, изгори цигара върху кожата ми. Мога ли да го прави това нещо? Нямам представа. Няма къде го прочетеш. Няма закон за това. Е толкова важно. Нали, това е формализъм, който е казва, връщането назад нали, към формалното право, което обаче пък суеверието на закона. Нали, то също е опасен път. Нали, не случайно за нас е много важно да имаме правила. Не, не кажеш, а примерно, колко може да е дълъг този подкаст. Не, ако примерно това речем, че е регулирано. Просто. Не много повече. Не много. Сега мога да кажеш, ами, той има правила, ама къде са правилата? Искам да знам. Може ли да е под един час или да е над един час и половина? И ние, когато реферираме, тогава това не зависи от Любо, който нали, ми се усмихва и казва, вече писаме глупости, тук ай, свършваме. Нали, аз съм в лагера на нашия подкаст. Нали? И в някаква степен не знам кое е факт, кое е право. Нали? Безумен пример, да, няма значение. Но така или иначе, ако имам аз правила, които мога да реферираме заедно и да ги прочетем, ние можем да говорим. Нали? Това е пространство, което има ред. Нали? Когато обаче няма такива правила, има един човек, който нали, е живия закон. Той всичко е преценка, да. Но това, което преценява, е закон в един момент. Нали, това е нещото, което в лагера е докарано до своята абсолютна степен. Нали. А то е нали, отново малко странично от темата за геноцида, но чисто като... Да, също свържим с геноцида. Аз имам един малко практичен въпрос. Да. Чисто като твърдение, нали, тия лагери все пак били ли са регулирани някъде формално, просто да не е било ясно как са били регулирани вътре. Тоест, за обществеността, примерно, имало ли е твърдението, че тези хора вътре са запазвали своите права и така нататък, а след това просто вътре влизайки, те не са били уважавани. Или съответно е било ясно, те отиваме, те не са хора, ще ги сложиме там и съответно нашия ангажимент към тях е никакъв. Да, имаше един много хубав цитат, сега няма да мога да го намеря, обаче това казва, че нито един лагер не е, Гамбен го беше направил, ама къде беше, че нито един лагер не е възникнал въз основа на някаква заповед. Той е просто, той цитираше един друг автор обаче, той просто един ден се е появил. Спонтанно. Да, появил се. Как се е появил? Това много така едва ли не поетически звучи, но сега не мога да кажа нали, как точно са създадени конкретно и на база на какви актове. Сигурно има такива документи. Най-малкото има документи, които отчитат колко хора са измеряли, къде са. Нали, има такива списъци на Шиндлер, нали, всякакви. И на анти-Шиндлер, и анти-списъци и всякакви други. Така че имало някаква бюрокрация, сигурност. То не малко около тези лагери, но, но някаква степен те
те функционират отвъд закона. Нали, те са извънредни. Не случайно са концентрирани нали, хора, тела, нали, буквално не субекти, а тела, които са концентрирани на едно място, за да бъдат по някакъв начин обработени, нали, отделени, разцепени, изключени и все пак да бъдат включени в реда. Защото те са включени. Нали, знае се. Нали, ако аз вървя нали, по пътя отвъд лагера, не съм в лагера. В момента, в който прекрача граница, вече съм в друго пространство. Тоест това пространство, макар и да е някакъв нормативен такъв антихаос, каквото и да значи, да, т.е. неразличима зона между право и факт, той все пак е подреден в рамките на държавата. Има определени лагери, те се наричат по определен начин, има ЖП линии, които стигат до тях, там вътре има едни хора, които карат наляво надясно вагони пълни с хора, т.е. има някаква организация. Нали, тая организация е включена. И администрация. Но, да, но това включване в инфраструктурата на държавата става за да бъдат изключени ни групи. Защото там ходят евреи, не отиват хора, които са извършили престъпление по член 110 наказателния кодекс. Там отиват заради това, че те са част от някаква, в случая, расова нали, група. Може да, да, не е само евреи, в интерес на истината. Да, еми да, всякакви да. Други, които са нали, на база на този признак, да, обособени и изключени, чрез включването им в такива режими на една смазваща ги инфраструктура. Нали, точно това, тези условия на живот, които прочетохме, които водят до тяхното пълно или частично физическо унищожаване. Това е много интересно, защото наистина, как все пак са го формализирали, защото бих прочел по тази тема, нали. Очевидно това не е функцията нали, на днескашния ни епизод, но би било интересно, защото все пак нали, някой трябва да е къмишено да се построи дадения лагер, нали. Някой трябва да каже, ето сега как трябва нали, да се организира цялото нещо. Нали, то има някакви назначения, хора, които са били оправомощени от други хора. Мисля, има някакви процеси, които трябва да се спазват вътре. Нали, някакси трябва да се изхранват хората вътре. Те ясно, че не са били изхранвани, но все пак е имало някаква храна. Тоест, имало някакъв сет от неща, и имало някаква концепция. Интересно, тази концепция дали е била формализирана през нещо, което е било видимо за публичността, или просто е било. До една линия, след която линия е всеки си преценява. Да, поправиш. Между другото, това беше много хубава връзка с Агамбен смята, че скоро по време на извънредното положение в целия свят, защото не е само Европа, нали, той писа много за това. Нали, лагера е зоната, в която посрещаш хора, които идват от летището и ги изолираш нали, известно време, нали, където можеш да правиш всичко, докато разбереш дали те са опасни или не. Нали, самозащитата на едно летище спрямо идващи от Китай, да речем, хора, които кашлят и кихат, нали, е някакъв образ на лагера, който Агамбен препознава веднага. Той написа страшно много текстове покрай всички тези мерки, които имаха за цел нали, да защитят представя, обществото нали, от някакви хора, които може да го заразят. Нали. Другите в случая, разбира се, не става въпрос нали, за национална, етническа, расова и религиозна група, става въпрос за здравно състояние. Но все пак това е друг, нали, със сигурност това няма да е геноцид, нали? Очевидно. Макар че ако кажеш, че всички китайци нали, най-вероятно са болни и затова трябва да ги изолираме и трябва да внимаваме видим ли човек с такава националност, нали, така раса да го наречем, всички азиатци. Нали, в момент, в който ги генерализираш тия нали, защитни стратегии, нали, те се пръщат в геноцид нали, и поставяш ги в условия, нали, да речем, затваряш им квартала и не допускаш никой да излиза и да влиза от там. Никой не даваш храна, примерно, болните да се оправят там, лекарите, които са вътре да се справят. Изоставяш ги, т.е. веднага през бътлер, да ни кажеш, бе, техният живот не се заслужава оплакване. Дайте спасим нашите, които са по-качествени, защото и ние живеем по един начин, те живеят по друг начин. Нали, нашия живот не е като техния и техния не е като наш. Нали, в момент, в който лагаш, това ще стане геноцид, разбира се. Но това, което кажеш, всеки сам се преценя, нали, е вход към това, че лагерът всъщност има много разновидности. И ние преживяхме немалко от тях, между другото. И тогава може да видим как те са били организирани. Как се организираха мерките, нали, по време на нашето извънредно положение. Имаше ли закони? Имаше ли ред? Защото викаш, как точно е станало? Не, така е станало. Тоест, ние преживяхме нали, как нали, нашите етажни собствености се превърнаха някакви лагери, разбира се, далеч от геноцида. Нали, не трябва, пак, както казвате, трябва да внимаваме с тази дума. Нали, далеч от геноцида, но все пак ние живяхме в лагери. Но бяха формализирани правилата, в крайна сметка. Мисля, бяха описани. Имаше. Всяка седмица. Другата седмица бяха други. Може. Но... Ема и кой ги спазваше, кой не ги спазваше. Естествено, но бяха описани. Бяха ясни. Мисля, в момента, в който бяха пуснати от там нататък, ти знаеш, че не мога ходиш в парка, брат. Не можеш ли? Мисля, не мога ходиш в парк. Не можеш ли? Ето това ти е. Не, това е. Абе, то ограничението. Ето виж, това е неразличимост между факт и право. Сега аз съм в парка. Това мое право ли или е чист факт? Аз пътувам в градския транспорт, нали, не нося маска.
Навсякъде пише, навсякъде. На 2 метра маски, където погледна се някакви страшни, забранено е без маски, само нали, с маски пускаме тук. И срещу мене 200 човека. Това не е ли по-различно нещо? Идете ми, разликата не е ли в случай, че примерно в лагерите ти дори не си имал това описание, което да имаш опцията да не спазиш? Но дори да е имало. Да, не мога да кажа това. Това наистина трябва да много по-сериозно. Тук да проучване и хора, които сериозно се занимават, нали, исторически, историографски с това, да кажат, нали, какво и как е било, но аз смятам, че макар и да е различно, нали, Агамбен в много свои съвременни публикации направи аналогия с това извънредно положение, което виждаме в един концлагер, нали, защото действително това не е просто неспазване, то никой не го спазва, дори те дете лепяха. Нали, аз влизам в болница тогава, значи сега се спазва повече, нали, но по време на извънредното положение не се спазва, защото то е извън реда, виж, няма ред. И след това и искаме да е много силен ред, който е извън реда. Нали, и ние сме в едно такова противоречие на самите себе си, в които, нали, няма ред, обаче, нали, искаме да носим маски, обаче, нали, никой не го спазва. Те, които са го написали, дори, нали, те са хилят, маските им са, нали, сложени така като брада. Нали, знаеш, мисля, беше безумно. Това беше някаква не просто ирония, това е гротеска. На реда, който обаче се вживява като извънреден. И това е, и с теб започнахме първият епизод. Да. Да, първият ни епизод беше за извънредното положение. Ние обсъждахме за това нещо, ако спомнеш в Vox Nihil. Серията започна, ние тогава започнахме, между другото, гледа още една връзка, тогава започнахме тази серия. Може би една от първата ни беше седмица от извънредното положение. Ние говорихме за извънредно положение, първият епизод на Vox Nihil. Нали, така че, в общи дни, това, което ти казваш, как са се случили, ами те са случили като един организиран хаос или пък, нали, нормативен безпорядък, не знам, в което, нали, факти и права се наслагват едно върху друго, без да може да ги различим. Кое е право, кое е... Давай! Всичко е... Но ако трябва да го вържаме с геноцида, това, което ние описваме в рамките на... Нали, на такъв лагер, то не е ли вследствие, някакво следствие, което не е пряко свързано с намерението, което е, нали, да е изтребен, примерно, някакъв конкретна културна група или там религиозна група и прочее. Тоест, тук по-скоро виждаме едно от средствата, които може да случи. И вече какво точно се случва в това средство, няма значение, защото в крайна сметка, то цялата роля на този лагер е горе-долу хората там се стопят. Нали, защото той е тръгнал от намерението някъде там от управата на съответната държава, която е казала, сега тук ще ги пратим на едно място, там ще е гадно, те лека по лека просто ще изчезнат и съответно... И да. Окончателното решение. Но равно връзката с геноцида не ти е вътре в лагера, а те ти е преди лагера, защото те стигнат ли вече, ти си до голяма степен си ги сложил там. Между другото, някакво пъти ще го казваш това за културно, няма така етническо. Етническо, да. Да, да речем, защото, нали, това да бъде ниска висока култура, малко по-различно. Да го направим, че някой пак ще напише коментар, ще каже, те нищо не разбира. Аз просто преднам етнична култура. Да. Не, че разбираме. Това ще е вярно като коментар, но няма нужда, ние се знаем. Това, което питаш, нали, всъщност, че, нали, лагер е организиран от отвън, така да се каже, нали, точно това е въпросното включващо изключване. Нали, тоест, и изключващо включване. Нали, тези хора са включени отвътре, в рамките на държавата. Някой ги е включил, подредил ги е, но ги е подредил като ги е изключил. Казва е за хората, които живеят в Германия, да речем, извън концлагерите, има правила, там всичко, нали, всичко е подредено. А тези, които ги вкарваме там, ние ги вкарваме в, нали, точно такова извънредно положение, нали, където сме отменили права. Там те нямат права на граждани. Те нямат право на живот, нали, това могат да станат на сапун. Нали, нямат те неща, които останалите имат. Тоест, ние ги включваме, като ги изключваме от реда и ги поставяме в едно извънредно положение. И разбира се, това изисква подреденост. Нали, това изисква един суверен, защото суверена, и Шмидт го е казал, той, който взима решение за извънредното положение. Фюрера е взел решение, че за тия хора ще обяви извънредно положение и ще ги локализира на едно място, къде това извънредно положение ще заличи разликата между право и факт. Той ще ги остави изцяло без посредник срещу властта на хората, които представляват фюрера там на място. Разбираш? Ти просто си едно живо същество, което те могат да правят всичко, което ти не си човек. Ти за това нямаш име, имаш номер. Ти си ефективно в някаква черна дупка спрямо закона. Нали? Смисъл, след това хоризонт на събитията, който е, нали, стената. Точно така. Но тази черна дупка е на закона. Закона е наистина черна дупка. Не е липса на закон, а е баш, не просто баш, ами някакси абсолютно закон. Много тежи, да. Да. И това нещо, нали, до такава степен, нали,
нали, наистина силно и абсолютно като въздействие върху те, че ти просто вече си загубил ориентация за това, кое е факт и кое е право. Нали, кое, това, което се случва, може ли, трябва ли или не трябва, е ли или трябва. В един момент просто губиш, нали, тази, тя е малко, така как да кажа, това, върху което Агамбен акцентира, може би на ръба на разбираемото в някаква степен, но той това го цели. Нали, в тази извънредно, защото става въпрос за отваряне на едно пространство към правото, в което правото е извънредно. Нали, и поради тази причина фактите се държат като неразличими от право. Но това е свързано с геноцида, защото това не е направено, нали, в затвора, да речем, което е дисциплиниращо пространство, има много ясни правила. Да направя една разлика, защото може би е важно, да, защото и там може да е силно, така да се каже, притеглянето на закона в затвора, но не е черна дупка. Нали? Точно за което тая разлика. Нали, затвора има правила. Там наистина има правила. Нали, в момента, в който в затвора не се спазват правилата, нали, има процедури за това, кое, как да се спазва. Не случайно има каква квадратура има една килия, нали, каква храна трябва да получава, да викаш ти храна, ама такива правила там няма. В лагера това дойде храна. Може. Как да ги доставят храната, ама кой каква храна да няма такова, това нещо със сигурност не се следи. Както дойде. За разлика от затвора, където, нали, всичко е организирано и има правила, с които затворника може да упражни права си. Не случайно се спори, абе, те затвора има, защо да нямат право да гласува, да речем, макар че има отнем това право. Но, и други, но те имат други права. Нали, и този разговор е разговор между същества, които имат права. Най-малкото, ако някой умре в затвора, ще го погребат. Ако някой умре, разбира и стане на сапун в един лагер, нали, най-много да се измие някой с него. В смисъл, извинявайте за този цинизъм. Но така иначе има огромна разлика. Това е разлика между лагера и затвора. Защото затвора е наистина силно нормативно пространство и Фуко, нали, се занимава с него по един блестящ начин, наистина. Затвора наистина е такова пространство. Но лагера е нещо по-различно. Ако ми позволиш да излезем от това, което е най... Нали, там, където е човешкото преживяване, нали, съответно най-низкото, нали, като стъпало, нали, там, където вече се извършва даденото нещо. Дали ще е в лагера, нали, където, нали, е някаква черна дупка на закона, дали ще е съответно на бойното поле, нали, където съответно хората умират, нали, вследствие там на военни престъпления и така нататък. Сходството, което аз намирам, може би като за финал по-скоро, да може да не съм прав, сходството, което намирам между това и това, което казахме пък на най-горното ниво, нали, там, където не е място, където държавата може да се справи с такъв проблем, което тя да идентифицира с прокуратурата си, че това се случва на територията, че някой се опитва, нали, да изтреби някаква конкретна група от там религиозно обезпечение, там като група хора и така нататък. А по-скоро, че самата държава всъщност прави това престъпление, ти отново имаш този вакуум на закона, отново имаш това нещо, че всъщност там не съществува ефективно закон. Ти имаш някаква политика, имаш някакви разговори, имаш някакви договорки и така нататък, но това сходство, поне при мен, изглежда брутално сходно, защото ти нямаш никаква идея в крайна сметка. Ето, утре реално хора могат да умират. Мисля, могат да умират вследствие... Не, вследствие на намерение на някой, който е казано, искам да убия всички араби. Просто той това си го има, може да си го напише на лище, да си го зарепи на челото, отива, почва да ги убива и съответно тук може да дойдат, нали, експерти, които да валидират, че това е така, ще му видят лището на главата, нали, ще потвърдят, че си всяка една от тия неща. И по същия начин, по който ти няма може да установиш какво ще се случи утре в рамките, нали, на лагера, ти не може да установиш дали ще има справедливост вследствие на това международно право, вследствие на политика, вследствие на всичките останали лостове и влияния и така нататък, взаимодействие на различните държави. Защото просто това не работи по този начин. Няма право в реалния смисъл, по начин, по който имаш право в рамките на една държава. В степен международния ред е извънреден. Защото, нали, точно това е и Шмидт и Агамбен го показват. Нали, това е парадокса на суверена. Защото суверена казва, нали, закона трябва да се спазва, обаче аз съм отвъд него. Нали, няма да го спазвам. Мога да не го спазвам. Мога да го отменя. Нали, той взима решение за извънредно положение. Той може да каже, ето сега в момента суверена кой е? Народа, да речем, или той, който го представлява, фюрера. И затова тръгнахме от това разцепване на народа. Тоест една част от народа се обявява за суверен, разцепва
самия себе си, нали, и започва акт на самозащита спрямо друга част. Но този суверен, който стои и крепи закона на държава, нали, в крайна сметка трябва един суверен, който застава зад правния ред, за да може той да се приложи и да се накаже всеки, който го престъпва. Нали, самата тя може да излезе и да обяви, както беше и в България за един месец, колко ли беше, седмици, нали, може да излезе и да каже извънредно. Mm-hmm. Няма да се спазват те. Спират да текат сроковете, спираме да правим еликви си неща, това вече го няма. Това, mm-hmm. Тоест, перформативно променя света и казва, ние излизаме извън правото, каквото го познавате. Вече не сме в ситуация на нормалност. Въпросът, което се случва при геноцид, това е, как да кажа, възможен акт на всяка държава, на всеки суверен. При геноцида и при лагера, това, което прочетахме от Агамбен, този акт не е временен. Той не е просто инструмент за постигане на някакъв резултат, след което отново се връщаме към нормалността, а се нормализира. Mm. В лагера извънредно се нормализира. И това нормализиране на извънредното, в което факт и право не може да съществува, се използва като оръжие срещу тая група, национална, расова и така нататък, за да създадат условия за живот, в които тя няма да оцелее. Mm. Тоест, окончателно решение. Това, за което не знаем, Холокоста функционира. Така че да, нали, това е абсурда, не абсурда, а парадокса на суверена, че той излиза отвъд, нали, реда, който е създал, има това право, има правото да го реши. Въпросът е, че ако остане твърде дълго там и го използва за определена специфична цел, каквато вече прочетохме, че се свързва с геноцида, той вече излиза от, така как да кажа, от международно признатата като легитимна власт на суверена да създава извънредно положение. Само, че няма друг суверен, нали, защото той е суверена, който да го санкционира. Кой да санкционира? Да, нали? Освен ако нямаш по-силен. Нали, смисъл, там вече е правото на по-силния. Да. Това е война. Да. И затова, нали, в крайна сметка виждаме, че там, където има геноцид, да, има и войни. Нали? И обикновено геноцида се осъжда, ако някой, т.е. този, който е победил, е успял, нали, да изкара геноцида като факт и като право в някаква степен, което е осъществено по време на война. Така че, без да има война и победител, за съжаление, много трудно може да бъде установен геноцид. Нали? Да си признаем това, което Бътлер иска. Това е контра. Да си признаем, нали, че ние сме зависими и понякога правим грешки и то е гняв, който ние ни кара да убиваме другите хора, вместо да признаваме зависимостта си от него. Е много по-силен от желанието ни да живеем заедно, за съжаление. И в този смисъл, аз сега да се опитам да го върна до началото, защото аз започнах с следното твърдение. Не, само запустим, защото мисля, че е полезно упражнение. Мисля, аз започнах с това, че, нали, ползва се този термин много свободно. То същевременно това е ужасно силна дума, нали, съответно е сериозно твърдение и обвинение. Но знаеки това, което сега описахме и това разговор, който сега направихме, че аджеба, нали, геноцид като нещо, което дори да бъде установено като факт, то не може да се утвърди по никакъв начин, ако е нещо наддържавно. А то всичките примери, които минаваме в момента, нали, те не са нещо, което, нали, държава установила в рамките си, нали, че някой изпълнява. Да. Винаги е нещо, което е някъде другата. Някъде, където държавата, нали, е престъпила някаква такава граница. И друга държава е хванала. Точно така. Тогава хората, които твърдят, че нещо е геноцид и съответно използват свободно този термин, не са ли оправдани в това нещо, че те могат да го използват, щом е толкова свободно цялата тази история, щом няма контрол, щом няма оправомощено лице, щом или съответно държава и така нататък, щом няма начин, по който това нещо да бъде доказано, не е ли тогава в отговорността на хората те проактивно да го използват това нещо и те да са живата съвест в такъв случай на тия държави. Да, като съвест, да, би могло, разбира се. Сега въпросът е, че не е вярно, че няма, нали, процедура, мерки и така нататък. Напротив, просто те са меки. И те не могат да влезат в държавата, нали? Да. Там, дето се казва, при самия суверенитет. Просто като контрапункт искам да го кажа, защото аз това, което казах, беше едно твърдение, което аз стоя зад него, но според мен обратното си има тая обосновка. Нали, не е ли това в крайна сметка обосновката? Но всеки има право да, как да кажа, да се бори за нашата заедност, хайде така да кажа. В смисъл, това е, защото зад това да наречеш нещо геноцид, според мен означава да поискаш, нали, тези хора да бъдат хора с живот, който се заслужава да бъде оплакван, нали, както казва Бътлер. Тоест, така е, че това са хора като мен, те живеят в мен, нали, това
нали, точно приемане на другия и на себе си в другия, на тази зависимост, която според мен, ако ние успеем, това е големия трагизъм и в екологичен контекст. Нали, ние няма да се справим, защото ние по отношение на останалите хора не можем да го направим, па по камо ли по отношение на Земята и планетата като цяло, нали, където сме говорили други разговори по този пол. Нали, но ние трябва, за да, как да кажа, за да успеем, ние трябва наистина да намерим другия в себе си и да спрем да се гневим на собствената зависимост от него. Някакси това е много трудно, очевидно не се справяме с това в някаква степен, на някакви места в планета Земя, а очевидно има много неща, които можем да подобрим, и опита да посочим геноцида на определено място може да бъде част от инструментите, с които да търсим, да казва, стига това да не е ново разцепване. Да, може да избием те. Може да е хипербола, нали? Смисъл, може просто да е инструмент, по който да обръщаме внимание. Но не е да трепим някакво. Да. Смисъл, т.е. въпросът е, нали, точно това агресивно не е насилие, за което говори и Бътлер, да, не е насилствено. Нали, аз съм агресивно ненасилствен. Да, нека да пуснем армията там да спре геноцида. Да, нали, да ги изтрепим, защото, нали, те виж как трепят. Нали, това не е начина, нали, според мен, по който може да използваме геноцид, нали, свободно, нали, и да кажем, че ние сме съвестта. Да. Защото по същия начин самозащитата, да, това е опасно. Защото по същия начин самозащитата спрямо чернокожите трябва да ги изтрепим. Нали? Ето, всеки има право да се защити. Защото не знаем какво ще извадят от джоба. Да. Да, всеки има право да се защити. Да, но просто без насилие. Ако е без насилие, няма проблем да се използва според мен и да бъде част от някаква съвест, нали? Защото наистина, но пак казвам, не е хептен да няма, просто суверена е много труден подсъдим, грубо казвам. Да, това, за това бях те питам, нали? Дали мога да си представяме нещо, което е някакво укрупнение от хора, което да е отговорно, но няма как. Трябва да, една държава да овладее целия свят, нали? Не че има няма опити за това. Да, горе споменатите. Добре, ами май това от нас. Виждате, че не е лесна тема. Минахме през доста неща заедно с Стоян. Мисля, дори и през любимите му дефиниции. И през етажната собственост. И през етажната собственост. Нямаше как да не вкарам някаква простотия. Беше добре. Добре, ако такъв тип теми, които са една идея малко по-натоварени с някаква допълнителна тежест, просто поради естеството на нещото, са ви интересни, можете винаги да ни ги препоръчате в Facebook на RatioBG, в Instagram на RatioBG или на info@RatioBG. Също така, ако сте част от нашия Discord сервер, може да го направите и там. Благодаря, че бяхте с нас, и до следващия път.